Гледате обедните новини на DCTV в петък. Добър ден! Официалният език в системата на образованието е българският, приеха народните представители с гласуването на текстове от Закона за предучилищното и училищно образование. 107 дадоха вот за, 3 против, петима се въздържаха. Учениците, за които българският език не е майчин, имат право да изучават и майчинският език под грижата и контрола на държавата. По този въпрос от ДПС имаха подготвен текст, според който учениците от малцинствата трябва задължително да изучават майчин език, но това беше отхвърлено от 81 депутати. 24 се въздържаха и едва 17 бяха за. Следва поглед към очакваното голямо събитие за Пловдив, честването на Съединението на 6 септември. Поредица събития вече подготвят кулминацията в неделя. Изложба с повече от 60 творци предлага интересно пътуване през историята. С много емоция, красота и поглед на даровити българи към събитията през 1885 година. Името на експозицията е 130 години обединена България. За нея разказват Емилия Терзиева и Стоян Станчев. Творбите са от фондовете на Градската художествена галерия в Пловдив. Голяма част са закупени от мащабната национална изложба, направена в града под тапетата, в част на 100 годишнината от Съединението на България. Това не са традиционните експозиции, които обикновено редим, казва уредникът в галерията Вихра Григорова. Тук има един много интересен микс между чисто исторически моменти, факсимилета от документи, от снимки от епохата, карти, които показват Сан-Стефанска и Берлинска България, както и творби, които са от художници, съвременници на участниците в тези събития, и картини от художници много по-късно, много по-съвременни. Началото на изложбата е картината „Разделя и владей“ на Йоан Левиев. Художникът е нарисувал представители на великите сили, които някъде от високо се разпореждат със съдбата на българския народ, и тяхното решение разцепва като молния не само територията на страната. С характерния си стил той показва както достоверността, включвайки съвсем достоверни оръжия, епулети, ордени и така нататък от епохата и лица на епохата, съчетано с специфичното му чувство на монументалист, което изгражда една драма, поставя в един много голям мащаб и постига въздействието, което неговите творби винаги са постигали. В експозицията има творби, както посветени на събитията, предхождащи Съединението, така и самият исторически акт. Представени са много общественици от следосвобожденския период, които са участвали в делото. Портрет на княз Александър Батенберг, неговото посрещане в Пловдив на 9 септември 1885 година, литографии на Николай Павлович и Георги Данчов и още много художествени произведения, които през погледа на своите създатели интерпретират това важно за страната историческо събитие. Това е изложба с мисия, категорична е Вихра Григорова. Да се опитаме да си помислим дали бихме могли да бъдем поне малко така родолюбиви, така искрени към България и толкова много да искаме да й помогнем, както предците си. Фотодокументална изложба под надслов „Памет за Съединението“ беше открита снощи в Асеновградският исторически музей. Тя показва запазени архиви на поборническото движение Сливница, а също и вещи на един от най-изявените участници в събитията – поп Ангел Чулаков, предводител на конушенската чета. Даниела Добрева и Стоян Станчев бяха на откриването. Съхранени късчета „Памет за дейците на Съединението“ от Конушко околия са събрали витрините на експозицията, изложена в Асеновградския музей. Година преди акта на обединение на България, в района около Станимака се създават революционни комитети в почти всички по-големи селища. Тези хора активно участват в подготовката на Съединението. Те изоставят имотите и къщите си и през нощта срещу 6 септември тръгват към Пловдив. Не случайно се отбелязва от нашите историци, че една от най-многолюдните чети, които се запътват към Пловдив, за да участват в Съединението, е именно четите на Конушко околия. Това са близо 2000 души. Начало, разбира се, атрактивният поп Ангел Чулаков, там са и организаторите на Съединението от нашия район, Никола Кръстев, Георги Ковачев и така нататък. И те влизат в Пловдив, за да вземат участие в този акт. От музея са показали оригинални снимки, вещи и документи на предводителя на четата поп Ангел Чулаков, но са добавили и доста исторически факти, за да бъде привлечено вниманието на посетителите към делото му.
Изложен е и архивът на поборническото дружество Сливница, в който фигурира списък на участниците, преписка с върховните членове на дружеството и други. Пет пана показват фото си на заслужили дейци на съединението от региона, както и емблематични паметници, свързани с историческата дата 6 септември. Пловдивчани са поканени от 20 часа и 30 минути в неделя на тържествената заря проверка на площад Съединение. От общината предупредиха, че строго ще се следи за състоянието на гостите. В района на площада няма да бъдат допускани граждани в нетрезво състояние, с обемисти багажи, огнестрелни оръжия, пиротехнически изделия, остри предмети и стъклени бутилки. Ще бъде спряно движението по булевард 6 септември между кръстовищата с Руски и Цар Борис III обединител във времето от 19 до 21.30 часа. Детски футболен турнир с международно участие се организира през почивните дни в Пловдив, домакин е Локомотив. Надпреварата е за деца, родени между 2004 и 2006 година и в нея ще участват общо 14 отбора. Повече за организацията на проявата вижте във видеото, подготвено от репортерът Ирина Шопова и операторът Иван Чапканов. На Лулута пристига отборът на Фелдмохинг Мюнхен. Немският тим връща визитата на черно-белите, след като през април тази година малките смърфове от набор 2004 участваха в подобен турнир в Мюнхен. За Локомотив мога да изтъкна само суперлативи. Страхотен отбор. Играта им по време на мачовете, на които се срещнахме в Мюнхен, може да се сравни с тази на отбора на Байер Мюнхен. Отборът отпадна незаслужено и направи достойно представяне. Мачовете събота и неделя ще се играят на големият изкуствен терен в комплекс Локомотив. Започват от 9 часа и ще продължат до 19. Отборите ще бъдат разделени в две групи, като ще се играе по системата всеки срещу всеки. Локомотив Пловдив ще участва с по два отбора в двете възрасти. Останалите отбори са ЦСКА, Берое, Черноморец, Векта, ДИТ, Национал и Фелдмохинг. Участват в две възрасти, 2004, където играят футбол 9, т.е. 8 плюс 1 за вратаря. И 2006 са деца футбол 7. Финалите са в неделя и ще бъдат ръководени от международен съдия от родната А група. Предвидени са купи и медали за първите три отбора във всяка възрастова група, както и индивидуални награди за най-добрите футболисти. Жълт код е обявен за 4 септември в 13 области на страната заради опасно високи температури. Сред тях са близките до нас Старозагорска и Хасковска. Дневните температури там ще достигнат 35 до 37 градуса. За останалата част от страната ще имаме типичното септемврийско време. Топло, но не е горещо, сухо и слънчево. Прогнозата конкретно за Пловдив ще видите след емисията новини. Още акценти от Пловдив и региона ще намерите и на сайта dcnews.bg. Екипът ни се разделя с пожелания за приятен петъчен следобед. Довиждане!